Аз съм Искра Проданова и водих двудневна лаборатория вчера и днес по темата за въздишката. Въздишката като нещо, което е отвъд езика и е може би един от нашите първи езици. И е нещо много... хем може да разберем, хем не толкова. Тоест може да гадаем за това какво говори, дали е от удоволствие, от мъка, от болка, от радост, от щастие, защото ми се иска, защото съм натоварена, защото искам да се освободя или обратното, имам просто нужда от въздух. Много неща може да са. И просто взехме това да работим с него като инструмент и пак казвам, през този инструмент да се провокираме, да стигаме да видим къде ще стигнем. Вие обичате ли да си гледате работата? Вие колко често си разбира се, тези неща трябва да си... Трябва да имам време на някакви такива процеси, за да може човек да стане съзнателен към едното и към другото и как да ги смеси, какви са методите на смесване на игра с едното и с другото, и вдишването, и издишването, задържането, гласа, вибрацията на гласните струни, гласни. Те разбирам, да гледам да избягам къде. Не мисля, че има нужда да бягаш от каквото и да е. Въпросът е как се използва. Да не е по течението, това си знам, това ми е удобно, в него стоя, и целият друг спектрум на възможности всъщност да го няма. Как мога да използвам и целият спектър на възможности, за да играя и да видя какво ще се получи.
Ами, мисля, че всички ще се съгласят, че това, което видяхме, беше предизвикателно. И исках да попитам, къде мислите, че е тази граница между тънката граница между агресия и неагресия, защото някои биха го възприели като нещо агресивно. Даже самата сила на звука, която произлезе. На мен ми е малко странен въпрос, понеже... на мен ми е странен въпрос, защото всеки очертава своите граници. Тоест аз гледах докъде да се споделя, докъде да покажа, докъде да се отпусна. И разчитам, че това е по принцип не само в публиката, но да кажем, че всеки, който е около мен в една или друга форма е публика. Човека ще постави граници на това, което смята за приемливо, и ако не е приемливо, или ще ми каже, или ще си тръгне, или ще настъпи към мен, не знам. Но това вече е в диалог. Границите за мен са само около мен, за мен. За мен като процес това е точно обратното на агресия, защото, както по-рано коментирахме и за въздишката, като неизговорени думи, това всъщност не е здравословната агресия. Текста, който написах, беше точно в тази посока, че искам стъпката ми да оставя отпечатък. Тоест, да заявя мястото си. Премълчавайки и преобразувайки думите във въздишки в ежедневието си, задържайки, а дори понякога не издишайки, за мен това е истинската агресия. Макар че не я показвам. Докато когато съм истинска, когато съм оголена, когато позволявам на звяра единствено и само като експресия да излезе, това е за мен откритост и нежност, споделяне. Ами тези 2 дни осъзнах, че всъщност забравям да дишам. Искра на подсеща, че трябва да вдишаме, да издишаме, да вдишаме, да издишаме, но има някои ситуации, които са ми предизвикателни и забравям да дишам. Дори. Да издишам.